Заради очакваните ниски температури и прогнозите на синоптиците за застудяване и понижение на температурите вечер под 0 градуса, от пътната полиция апелират към водачите да тръгват на път с подготвени за движение при зимни условия автомобили и да имат готовност за частично заледени пътни участъци от републиканската пътна мрежа, особено когато се движат в усойни места и през проходите на страната. Всички шофьори трябва да бъдат подготвени за подобни ситуации да могат при необходимост незабавно и безопасно да реагират като спрът така, че да предотвратят пътно-транспортно происшествие, припомнят от пътната полиция.